Кой е най-големият ти страх? Аз имам безкрайна голяма фобия от пеперуди. Е, това е най-големият ми страх. Това е много голям мой страх. Знам, аз от птици имам и те разбирам напълно. Да. А това са едни същества, които не могат да ни направят нищо. От провал ме е страх. От провал ме е страх. Много голям страх. Като виждам, добре работиш тази посока. Да нямам. Да нямаш, да. Важно ли е за теб първото впечатление? Изключително е важно за мен първото впечатление. Ако аз не харесам един човек от първо впечатление, след това ми е много, много, много трудно да си променя мнението. Давам втори шанс и съм такава, че дори и да ми направиш нещо лошо, ако в следващия момент ми направиш нещо добро, аз забравям лошото. Така че, може би, връщам си думите назад първото впечатление. Добре, вярваш ли в конспиративни теории в НЛО? Вярвам, че не сме сами, да. Вярвам, че не сме сами, защото и наскоро гледах едно видео в различните галактики и така, и така, и така. Беше, няма шанс да сме сами. В НЛО, да, вярвам, а в какво друго казах? Еми, в конспиративни теории. Не. Аз пък толкова ги обичам, не мога да разбера защо хората така реагират негативно към тях. Какво е луксът според теб? Луксът е да можеш да си позволиш всичко онова, което искаш. Кога плака за последно и за какво? Помниш ли? Помня. Плаках за последно преди, може би, няколко седмици. Няколко седмици във връзка с това, че искам да променя нещо в мен. Ама, значи ти се наплакваш и то после се случва. И то после се случва, да. Това е хубаво. Това е формата на успеха за теб. Коя е последната книга, която прочете? Последната книга, която прочетох, беше... заглавието ми бяга в момента, но беше за едно момиче, което в същата линия на разговора ни, което се стреми да промени заобикалящия го свят. Еми, ето вдъхновяващи работи четеш явно. Добре, и последният ми въпрос е мото, девиз или цитат, който следваш, ако имаш, разбира се. Или би искала примерно да следваш, ако нямаш. Ами аз може би имам някакво мое мото, което съм модифицирала с течение на времето. Бъди това, което искаш да си, искаш да бъдеш, без да правиш компромис с себе си. Много е важно да не правим компромис с себе си, защото тези компромиси водят до плач, както казах. Е, да, ма като пък плачеш, после гледай сега какво ставаш. Ако пробвам това с плача. Не. По-добре да не плачеш и да не правиш за някакви неща, може да ми компромис със себе си. По-скоро, ако знаеш, че нещо не е за теб, не го прави. Да. Не го прави, не се насилвай, защото до никъде няма да. До никъде няма да. Ще загубиш време. Точно така.